Здравейте, с поредния граждански тест. Не точен, не лабораторен, не научен, но приблизителен и целта му е да ни ориентира в днешния случай каква ефективност имат маските, които предпазват от замърсения въздух. Днес е доста замърсен ден, намирам се на аптека, Витушка и Патриарха. Ето какво показват картите на Air Sofia, силно замърсен ден с опасни нива. От няколко минути правя измервания тук на това място и резултатите са стабилни. Влажността не е висока, така че да се изкривяват замерванията от сензора. Но общо взето тук са около 80 за малките, 80 микрограма на кубичен метър и 165-170 за големите 10 микрограма. Тази маска ми е подарена от приятел, висок клас е. Марката е Cambridge Mask. Има филтър за 2,5 малките частици, обработена е със сребро и самия плат. Има щипка за носа, което е важно, за да може плътно да прилепва. И тези регулатори за ушите. Системата, по която ще я тествам, е с тази спринцовка съм приготвил. Просто ще я сложа ето така. Горе-долу към филтъра, без да е много точно, защото реално маските никога не прилепват съвсем добре към лицето. Така че с тази връзка няма да я стягам много, просто нещо ето такова. Мисля, че реално би трябвало, отстрани влиза доста, би трябвало да отчете реално. Тук съм се погрижил да го оплътна достатъчно. Така да видим какво показва. Продължава да са такива 80 за малките и 160 за големите. Изсмуквам въздуха, за да стане по-бързо. И го слагам на тръбичката, спринцовката. Сега трябва да изчакаме известно време, за да се завърти въздуха в системата и да дойде филтрирани от маската въздух. Днес е такъв ден, че е подходящ, защото не е прекалено влажно, а е силно замърсено. Показателите няма да почнат веднага да падат. Освен това не очаквам маската да филтрира на 100% частиците, но да кажем, че около 50% би бил задоволителен резултат. Все пак изчаквам няколко измервания, за да съм сигурен. Както изчаках и преди да почна теста, резултатите от измерванията без филтрирането, без маската, бяха доста сходни и се движиха около 80 за малките и 160-70 за големите. Ето вече паднаха 30 за малките, 72 за големите, което е над 50% ефективност на маската. Нямам други маски, не разполагам с тях, те не са и много евтини, но в бъдеще ще се опитам да измеря и други маски с моята мобилна станция, за да можем да сравним кои са полезни и коя на колко процента. Пак казвам ориентировачно, не са точни цифри, да, това е гражданска наука с сензори, които всеки може да си купи за около 300 евро. Не е лабораторно, но мисля, че достатъчно ни ориентира има ли смисъл от маските или не. И до тук тестът показва, че има смисъл, защото над 50% си е така доста добра стойност. Да, задържат се резултатите, 34 за малките, 80 и нещо беше за големите. Все пак контролно ще махна спринцовката и маската съответно. И пак ще измерим. Малко са дребни цифричките, но затова ги обявявам и на глас и ще се опитам да ги зумна после в компютъра, за да сме сигурни. Не съм свързан по никакъв начин с продаване на тия маски или на нещо друго. Просто така чисто любопитство ме интересува дали са ефективни. Махам спринцовката.
Изчакваме все пак въздуха да циркулира из системата, да си прочисти сензора, така да е да се замърси и запръши отново, не да се изчисти. Все още са филтрираните стойности, 32 и 72 за големите. Изчаквам още малко. Да мина още поне едно-две измервания, за да съм сигурен в стойностите. Мери през около 15 секунди, но самото измерване също и отнема около 20-30 секунди, така че не става много бързо. Тази станция е мобилна и е специално настроена да мери по-често. Върнаха се стойностите 78, почти 80 за малките и 175 за големите, така че теста смятам, че е валиден. И заключението е, че над 50%, близо 60, трябва ми калкулатор да го сметна точно, но да повторя пак, почнахме от 70-80 за малките и 160-170-180 плуваха големите, паднаха на около 30 и на около 70-80 за големите, така че това е задоволителен резултат за такава технология. Ще се опитам да измеря и другите маски, ако ми попаднат. И може би да линкна тази или някоя подобна с подобен филтър в описанието на видеото. Слагам маската и продължавам софийската мъгла, която колкото и да спори мъгла ли е, смок ли е, измерванията и на Air Sofia и държавните станции са категорични, че това е токсична и вредна мъгла. Общо взето в София на година умират над 2000 човека от причини свързани с замърсения въздух, така че проблемът е сериозен и маските предлагат някакво временно решение, но истинското решение е да, когато такава инверсия, както в случая вече 3 дена затисне София, просто да ограничим замърсяването. И спора продължава. Колите ли замърсяват повече, битовото отопление или горенето на бокуци в тецовете ли, кое точно? Истината е, че е съвкупно. Процентите се менят. В някои квартали едното е по-виновно от другото, но в крайна сметка всички живеем в една купа, пълнеща се с супа. И тя се бърка. Няма ли вятър да отвее, си дишаме, каквото си произведем. Това от мен е.